Здравейте, пичове, Рашев, в това видео. Днес ще направим още едно ревю на процесора на AMD Athlon A10 9700. И, както казах в миналото видео, в това видео просто ще го сравним с uh, 1050 Ti в цялото това уравнение. Това видео е спонсорирано от Desktop BG. Ако искате да си купите готин компютър или части и периферии, използвайте код Venom за отстъпка, като така помагате на мен и канала ми. Но взето разбрахме от миналото видео, че ако не използвате видеокарта, всъщност този процесор е доста по-добър от pentium И също така разбрахме, че всъщност може да се апгрейдне доста лесно, като просто го сменим с Ryzen и, например, можем да му добавим видеокарта. И сега какво направихме? Точно така добавихме видеокарта и добавихме най-купуваната видеокарта от вас, а именно 1050 Ti. И защо всъщност 1050 Ti е най-купуваната видеокарта? Защото вие реално не давате чак толкова много пари и получавате един много добър перформанс и можете да играете на 1080p високи или дори максимални настройки на много от игрите, което е много яко, така че 1050 Ti с G4560 и с a 109700 9700. не очаквайте това видео да бъде някакво супер дълго или нещо такова, просто бъде кратко, ще ви кажа резултатите, ще си кажа мнението и това е. Та, нека направо започваме. CSGO на максимални настройки, но само с FXAA Anti-Aliasing на Nuke 1080p, Атлона изкара 157 FPS, което не е впечатляващо, но по друга страна Pentium на абсолютно същите настройки изкара 179 FPS, което е повече и то нали, с 20 FPS отгоре, което аз мятам, че е доста. Общо този резултат ще ви даде ясна представа, може би за следващите резултати, следващите бенчове, защото отново в Overwatch Pentium се представи по-добре, а то не изкара 75 FPS. Пентиума изкара 85 FPS, всичко това на високи настройки, което аз често казвам смятам, че и двата резултата всъщност наистина са добри. Не се справя чак толкова зле, просто наистина не се справя достатъчно добре, не достига нивото на Пентиума Атлона. И на GTA 5 на стандартните високи настройки, на които по принцип тествам Атуона изкара 54 FPS, Пентиума -а изкара 67 FPS. И общо както виждате, Пентиума води и то с стабилни фреймове, хора. Така че общо всъщност не мога да ви препоръчам кое от двете да изберете. Защо? Защото не знам какво точно търсите. Значи Пентиума, да, има две ядра. Но пък те са много по-добри от тези 4 ядра, които имаме тук. Както виждате, добавяйки 1050 Ti сравнение с резултатът от миналото видео, наистина а, фреймовете се бустат нали, значително, нали, все пак имаме истинска видеокарта в случая, но просто не достигат нивото на Pentium. Нали. Не, мож, не можем да кажем, че е лошо. GTI играем с 50 нещо FPS на високи настройки, а, Overwatch играем с 70 нещо FPS на високи настройки, което аз смятам, че е напълно ОК. Okay, но проблема е в CSGO, както може би знаете, CSGO доста е натоварва процесора и ако 150 FPS на нюк за вас е окей. Okay. Значи, според мен е добър избор тази комбинация. Но, общо взето, моят съвет е просто да спестите повече пари. Значи, ако наистина, ама вие сте сигурни, че няма да дадете много пари и просто нямате желание да си взимате видеокарта, да, направете този избор. Замете си а 10 9700. Окей. Okay. Но, ако вие смятате, че се нуждаете от видеокарта или просто искате да играете игрите на нормални, адекватни настройки, просто би ви препоръчвали изчакайте, съберете малко пари и тогава просто си вземете някакъв Пентиум с видеокарта, например 1050 Ti или пък 1050, дори RX 560, като цяло има много добри бюджетни избори, дори GT 1030 всъщност е много адекватен избор хора. Нещо, което аз бих направил е просто да си взема G4560 плюс 1030, общо взето Budget Master с 1030 смятам, че е много добър избор, но това също не го отвърляме като избор, смятам, че, смятам, че също някои хора бих се заинтересували от този процесор, така че оставам вие да направите решението, вие да прецените кое е по-добро от двете. Това беше видеото, не беше някакво дълго смисъл, не очаквайте нали, какво толкова може да бъде нали, цялото това видео, просто ги сравних набързо. Скоро очаквайте Coffee Lake, може би другата седмица ще се взема да направя видеята за Coffee Lake, а, така че цъкнете към банката, ако не сте я цъкнали. И също така, можете да джойнете Discord групата ми отдолу в описанието хора. Също така, отдолу в описанието ставя линк за този процесор, както и за Budget Master. И всички продукти са отдолу в описанието. Също така, харесайте и Facebook страницата ми. Цял на ме последвайте. Обръзето това, това е всичко от мен. Ако ще взимате нещо от 10 не забравяйте да използвате и кода ми за отстъпка. Веном, допълнителната информация ще ви спести някакви кинти, което е много яко. А, така че да, това е всичко от мен. Надявам се видеото да ви е Задължително напишете вие какво мислите и какъв избор бихте направили. И това е. Чао!